Ден, добър ден, както казвам. Коко, пак сте с мен. Научният експеримент за днес ще се състои в визуализация на колко всъщност е светлинен поток 1800 лумена. Светлинен поток е доста, заради това трябва да осреди предпазни средства. Предпазни средства, както виждате, по 1.0196 1.0196. Оставяме предпазните средства в подходящи рамки. Залепваме ги към фиксираме на костните рамки. И където сме следени с предпазни средства, вземаме и внимателно поставяме обекта, ще служи за изследване на силата на светлинния поток 1800 лумена. Това ще бъде черно тиксо. Взимаме черното тиксо. Поставяме върху обекта, който ще излъчи 1800 лумена. Поставяме си предпазните очила. Така. И включваме обекта на самозапалване. Махаем предпазните средства. Сега видяхте ли колко е поток 1800 лумена? Можете да хванете всяко гнусно малко циганче, което дразни. Вземете светлинния поток 1800 лумена и ще получите един, така да се каже, blind gypsy. Да виждаме, благодарим.